Общото събрание на ООН ще обсъди и гласува днес проекторезолюция за клането в Сребреница. В документа се призовава 11 юли да бъде обявен за Международен ден за възпоменание на геноцида, извършен в Сребреница през 1995 година. Текстът осъжда отричането на геноцида и възхвалата на военнопрестъпниците. В заседанието ще участва сръбския президент Александър Вучич, който води активна кампания срещу приемането на резолюцията. Ден преди заседанието президентът на Република Сръбска в състава на Босна и Херцеговина Милорад Додик отново заплаши с отцепване на населената предимно с етнически сърби част, ако резолюцията за геноцида в Сребреница бъде приета. За